Ами всъщност аз какво си взех? Взех си чувство на подкрепа, симпатия и смятам, че успях да дам увереност на дамите. Супер! Супер, мерси! Добре. Диди? Аз си взех много нови, надявам се, приятелства. Със сигурност. И ще дам всичко от себе си, за който реши да се докосне до мен. Супер, чудесно. Поздравления за всичко. Поздравления и на теб, да. Виж колко добре се справи, вече колко спокойно говориш между другото. Добре. Илинка? Аз си взех емоция и невероятната Петя от Варна, с невероятното чувство за хумор. За мен това е аха момента. Петя е аха момента. А подарявам на дамите вдъхновение. Благодаря. Да, Ире. Взех си от днешното събитие подкрепа и разбиране, давам увереност и постоянство. Добре, чудесно. Миленка? Аз си взех решение и подарявам на всички дами приоритети в личния бизнес живот. Добре, чудесно. Али? Аз си взех и благодарение на вашите презентации, на всички вас, си взех много личностни осъзнавания и давам искреност и автентичност. Чудесно. Силвия, искаш ли нещо да кажеш? Нищо не иска да казва. Нищо не даваш. Аз съм за масата! Ти си наш гост, надявам се всичко е окей. Добре, чудесно. Аз съм за малко. Аз си взех много позитивна енергия, от която имах нужда, нали? Видях и получих много подкрепа, за което съм много благодарна на всички, нали? Чудесно. И пожелавам да сте все така. Благодаря много. Джеси? Аз си взех също много позитивна енергия и мотивация. Подарявам на всички креативност и въображение. Чудесно, благодарим. Силвито? Аз си взех така голяма доза смехотерапия. И давам положителна енергия на всички, за да ви се сбъднат всички желания и мечти. Благодаря. Теди? Аз си взех едно човешко лице и подарявам увереност на всички и постоянство. Благодарим. Аз си взех едно спокойствие и огромна радост от вас, мили дами, за което безкрайно ви благодаря. Чувствам се като в приятелска среда. И давам слънчевото си настроение и подкрепа във всяко едно отношение. Чудесно, благодарим. Пейчи? Ами, аз си взех приемане и така истинска обич и радост в очите на всички. Пък ви подарявам смехотерапия. Супер! И фейс йога. Благодарим. Себе? Моята сродна душа вече казва това, дали подаряваме смехотерапия. Но аз си взех. Мисля, че нов бизнес тук се събори. Да, стендъп комеди. Да. Тези, които участваха, знаят за какво говорим. Иначе се взех много споделеност и много положителни емоции. Се тръгвам изключително заредена и усмихната и с пълната кожа. Има мускулна чак от смяха. Благодарим. Момичета, взех си едни много хубави и щастливи мигове заедно с вас. Благодаря на всички. Взех си благодарност, взех си развитие, приятелство, свързаност и ви давам от себе си много любов, вдъхновение и вяра. Чудесно! Фани? Аз вече казах. Я не съм те заснела. Взех си споделеност и подарявам на всички дами увереност. Чудесно, вече се